Здравейте! Днес в този урок ще ви покажа как да промените цветът на Facebook или по-точно да промените неговата тема, да го направите по ваш вкус, такъв какъвто на вас ви харесва. За тази цел влезете в Google и пишете Themes for Facebook. След като сте написали Themes for Facebook в Google, ще ви излезе ето тази страница, след което цъкате ето тук на първото линкче. В този сайт ще ви излезнат най-разнообразни теми за Facebook. Има общо 100 страници и по няколко теми на страница. Тук може да изберете най-подходящата тема за вас или тази, която ви харесва. Например, сега ако си избера ето тази, например първата темичка, цъкам на нея един път с мишката. След което, като ви излезе ето това тук, натискате ето тук. Стили Швид Смиртист. Тук Allow. Тук чакате малко. След което тук ще ви почне да ви отброява до 3. След като ви преброи, натискате Install Now. Тук Restart Now. След като го натиснете, вашия браузър автоматично ще се затвори и автоматично ще се рестартира. След което директно ще ви отвори това и за да приложите самата тема към Facebook, трябва да натиснете тук Install with Stylish. След като го натиснете, ще ви излезе това прозорче, на което натискате Install. И след като сте направили всичко това, като си влезнете във Facebook, вашият облик ще бъде различен. Ще бъде такъв, какъвто вие сте го направили. След което, като си влезнем в акаунта си във Facebook, ще ви покажа по какъв начин изглежда. Ето. Това е самият ви профил вътре. Както виждате, и той е също с темичката. Ето. Разнообразна е, хубава е. С помощта на този сайт и най-разнообразните теми, които има в него, може да си направите Facebook по какъвто вие начин си желаете. Може да промените неговия цвят многократно. Така, може би ще има хора, например, на които ето тази тема ще им омръзне. Сега, как да премахнете тази тема? След като вече се предполага, че имате, натискате ето тук на тази къщичка. След което, тук, на това като пъзъл където е, Add Ons. След което, ето тук, натискате Disable. След което, Restart New. Автоматично отново браузърът ще ви се затвори, след което автоматично ще се отвори. И сега вече, когато влезнете в Facebook, отново ще си бъде старият скучен Facebook. Надявам се да съм ви бил полезен, да съм ви помогнал. Оценявайте, коментирайте, споделяйте с приятели. Така доста ще ми помогнете и ще се чуем в следващия урок. До скоро!